Здравейте! Ще ви представя схемата за метаболизъм. Нека да започнем от това, кои са основните хранителни вещества, с какво се храним. Ние с храната приемаме три основни хранителни вещества. Това са въглехидрати, белтъци и липиди. Коя храна е въглехидратна? Това са хлябът, тестените и захарните изделия, плодовете, меда. От въглехидратната храна ние приемаме скорбяла от растителните продукти или гликоген от животинските продукти. Разграждането им започва от устната кухина с слюнчена алфа-амилаза и продължава в тънките черва с панкреатична амилаза. Накрая те се довършват с дизахаридази до мономери, наречени монозахариди. Това са глюкоза, фруктоза, галактоза и други. Белтъците. Коя храна е белтъчна? Това са месото, рибата, яйчния белтък и така нататък. Като тази храна, белтъците, започва да се разграждат от стомаха с пепсин и се довършат в тънките черва с трипсин, химотрипсин и други ензими, или общо имената на ензимите са протеази, до мономери, наречени алфа-аминокиселини. Липидите. Коя храна е липидна или мазна? Това са мазните меса, мазните риби, олия, краве масло, ядки и така нататък, като липидите в храната са триацилглицероли, холестеролови естери, фосфолипиди. Най-основно са триацилглицеролите, така че тази храна се разгражда основно мономерите масни киселини плюс глицерол и други. Но всички тези основни хранителни вещества ги има и в нашата клетка. Имаме ги и ние в нашето тяло. Като някои от тях играят роля на склад. Като ние си имаме въглехидрати под формата на склад и този въглехидрат се нарича гликоген. Ние си имаме склад на липиди и този склад се нарича триацилглицероли. А разграждането на гликогена в нашите клетки става до основният монозахарид, който се нарича глюкоза. Като този процес се катализира от ензимът, наречен гликоген фосфорилаза, а разграждането е до глюкоза 1 фосфат всъщност, но пишем глюкоза по-общо. Ензимът, основният регулаторен гликоген фосфорилаза, е активен в фосфоформа и се активира от глюкагон и в черния дроб и адреналин в мускулите. Белтъците, ние нямаме склад на белтъци, за разлика от въглехидратите и липидите, защото всеки белтък си изпълнява точно определена роля. Така че разграждането на белтъците е строго контролиран процес. Вътреклетъчното разграждане става или в лизозомите, или чрез убиквитиниране на остарелите белтъци до аминокиселини с различни протеази основно. По отношение на триацилглицеролите, разграждането им до масни киселини и глицерол се извършва от ензима хормон чувствителна липаза, който също както онзи ензим е активен в фосфоформа и също като онзи ензим се активира от пак глюкагон, адреналин и всички останали контраинсуларни хормони, плюс че означава активиране. С това всичкото приключва така наречената първа фаза на метаболизма или на катаболитните процеси, защото в момента започнах да обяснявам кои са катаболитните процеси или процесите на разграждане. Това беше първа фаза. Втората фаза обхваща разграждане на всички тези мономери до една молекула, която се нарича ацетил коензим А. Тоест, без значение какво едем, без значение какво разграждаме в нашите клетки, всичко трябва да се превърне в ацетил-КоА. Това става или директно, както е при някои аминокиселини, наречени кетогенни или смесени, дават ацетил-КоА като крайен продукт, абсолютно директно при масните киселини
и не директно при глюкозата. Това става с помощта на пируват. Първо се получава пируват, след това той се превръща в ацетил-CoA. С това получаването на ацетил-CoA приключва втората фаза на катаболитните процеси. Сега нека обърнем малко внимание на имената на процесите и тяхната локализация. Първо, от глюкоза до пируват. Този процес се нарича гликолиза. Гликолиза. Той се локализира в цитозол. Цитозол. По време на гликолизата се извършва една окислителна реакция, при която се отделя молекула NADH. Също така, на две места се извършва отделяне, образуване на АТФ на субстратно ниво. 2 АТФ на субстратно ниво се получават. По отношение на следващия процес, от пируват до ацетил-CoA, този процес се нарича окислително декарбоксилиране. Той се катализира от ензим, наречен пируват дехидрогеназен комплекс. Той е активен в дефосфоформа и се активира плюс от инсулин. При него се извършва едно декарбоксилиране и едно отделяне накрая на молекула NADH. Сега, за гликолизата по отношение на регулацията, основен регулаторен ензим на гликолиза се нарича фосфофруктокиназа 1 и се активира също от инсулин. По отношение на аминокиселините. Аминокиселините се разграждат или, както виждаме тук, до ацетил-CoA, но също така една част от тях се превръщат в пируват. Това са така наречените гликогенни аминокиселини. По отношение на масните киселини. Масните киселини се разграждат по този път, който се нарича бета-окисление. Бета-окисление. Той се намира в митохондриите, този процес. И по време на бета-окислението се отделят две неща. Два редуцирани кофактора. Единият е NADH, а другият това е FADH. Така, с това втората фаза е приключила и изводът е следният. Отделя ли се енергия в първа и втора фаза? Отговорът е, че в първата фаза не се отделя енергия. Защо? Защото няма окислителни реакции. Защото условието да се отдели енергия е да има окисление. Втората фаза. Има ли отделяне на енергия? Да, има. Това са 2 АТФ на субстратно ниво в гликолиза. Защото има окислителна реакция, има отделяне на NADH. Този NADH и FADH не отделя директно енергия, тя ще стане по-късно в третата фаза, така че в бета-окислението не се отделя енергия директно. Каква е съдбата на пирувата, освен да се превърне в ацетил-CoA? Той има още една опция. Превръщането му в ацетил-CoA е само в условия, където има кислород, с кислород, т.е. аеробни условия трябва да има. Но ако и са анаеробни условията, то пирувата има друга съдба. Той се превръща в лактат. Това става с ензима лактат дехидрогеназа, реакцията е обратима. Така, по този начин показваме, че гликолизата е два вида. Аеробна, при която глюкозата от пируват продължава към ацетил-CoA и след това ще влезе в трета фаза, и анаеробна, когато глюкозата достига до лактат. Анаеробната гликолиза се намира в такива клетки, в които няма митохондрии, като еритроцитите, или има недостиг на кислород в определени условия, като мускулните клетки или туморите също така. След което застартира трета фаза, в която ацетил-CoA влиза в цикъла на Кребс. Да видим какво ще се получи и дали ние можем обратно да синтезираме тези вещества в нашия организъм. Да, можем. Това се казват анаболитни процеси. Те са обратни на катаболитните процеси. Анаболитни означава процеси на синтеза.
Те са изискващи водород процеси. Затова се казват редукционни. Докато катаболитните процеси виждаме, че са отделящи водород процеси. Отделящи водород процеси, т.е. това са окислителни процеси. С червени стрелки ще направя анаболитните процеси. Да започнем от първа фаза. Можем ли от глюкоза сами да си синтезираме гликоген? Да, можем. Това става във всички клетки, но най-много в черен дроб и мускули. Като ензимът се казва гликоген синтаза, той е активен в дефосфоформа естествено, тъй като това са два контрапроцеса. След като в този процес основният регулаторен ензим е активен в фосфоформа, то в обратния процес ензима естествено ще бъде активен в обратната форма, дефосфо. Погледнете хормоналната регулация. След като е дефосфо, отговорника, който ще активира, ще бъде инсулин. Така че едно плюсче за инсулина. Той активира процеса на синтеза на гликоген. По отношение на белтъците. Белтъците трябва да кажем, че са най-привилегированите молекули. Те са единствените, за чиято синтеза отговаря ДНК. Така че там процесът е много строго регулируем не само от хормоните, но също и от регулацията на ДНК. По отношение на аминокиселините, тук ще добавя още една стрелка, защото това е също възможност те да се разграждат до метаболити от цикъл на Кребс. Така че те имат 3 варианта за разграждане аминокиселините. По отношение на анаболитни процеси на липиди, на триацилглицероли. Да, ние можем да синтезираме триацилглицероли, някои хора в повече, други в по-малко. Склада на триацилглицероли си е масната тъкан и този процес се активира от складовия хормон, наречен инсулин. Тук също синтезата се активира пак от инсулин. Така че виждате, че всички синтезни процеси в първата фаза се активират от инсулин. Отиваме на втора фаза. Има ли анаболитни процеси във втора фаза? Да, има. Анаболитният процес, т.е. синтезният процес от ацетил-коа до масни киселини. Този процес се казва биосинтеза на масни киселини, локализиране в цитозола и изисква редуциране, изисква кофактор, който трябва да редуцира, и това е надфосфат H. Главно той се получава от пентозофосфатен път. Така че, за да стане синтеза на масни киселини, ние изискваме пентозофосфатен, а той започва от глюкоза. Тоест, зависими сме от въглехидратно хранене, за да се получи синтеза на масни киселини. Този процес се активира от инсулин. Плюс. Аминокиселините. Можем ли да си синтезираме наши аминокиселини? Можем, но само така наречените заменими аминокиселини. 8 от аминокиселините са незаменими и ние задължително трябва да ги приемем с храната, така че ние можем да синтезираме само тези, които са заменими. След това отиваме при въглехидратите. Как се казва този процес, при който ние можем да синтезираме глюкоза? Той се казва глюконеогенеза. За тази цел ни е необходим един субстрат от цикъл на Кребс, наречен оксалацетат, така че оксалацетата се използва за синтеза на глюкоза в глюконеогенеза. Представих ви първите 2 фази от метаболизма.